Баясен, както го наричахме, и неронно, но и с уважение, защото това бай крие тази особеност, беше човек, който обичаше своя роден край, особено Кюстендил. Пъпната му връзка беше там, но със същото основание мога да кажа, че той обичаше и градове възрожденски, като Велико Търново, особено Рилски манастир. Аз на едно место писах, че ако имаше болка, тя беше болката Рилският манастир да бъде светинята за български народ и в бъдеще. Баясен беше много разтревожен, че по едно време стенописите в манастирската църква не беха в добро състояние и проследи една пукнатина, която се беше явила в потона на църквата. Проследи и вика, една пукнатина абсолютно права. Още една пукнатина и откри вратичка. Много добре замаскирана. Откри симетрично от другата страна подобен ни пукнатини. А всъщност това се оказаха 4 помещения малки, където е имало охрана на църквата по време на многобройните набези, които е търпял манастира в турско робство. И той беше много щастлив, че ги откри. Той намираше упование и утеха за това, че наново се потопяваше в неповторимата атмосфера на Рилския манастир. И макар, че не палеше свещи, не съм го видял да се кръсти, но за него това беше един храм, който той беше изградил вътре в себе си и той беше в съзвучие с Рилския манастир. И аз мисля, че това беше интуитивният му стремеж да, при всички обстоятелства да бъде, ако е възможно, в Рилския манастир. Той обичаше българската старина, обичаше българското изкуство. И казвам това с голяма буква обичаше. Срещал съм хора, които имат много знания. Но редко съм срещал човек, който наред със знанията носи и мъдростта на времето и на епохата. Баясен беше от тези хора. Като че ли знанията се беха превърнали в някаква същност на хуманиста, който трябва да раздава вече наред с всичкото и своето отношение към онези ценности, които ни са дадени от вековете. Това беше голямото. И онази голяма любов към всичко българско. Когато се събирахме компании, така на чашка, на раздумки, а ние винаги слушахме с интерес Баясен, когато се чукаха чашите, той винаги казваше Сан Стефано или Буенос Айрес, но повече и само Сан Стефано. Той искаше да ни вдъхне доверие, че голема България присъства, както ние голема и приятна компанията, че ние винаги трябва да бъдем единни, обединени и Сан Стефано. Айде Сан Стефано! Затова един път, когато си пеехме и когато бехме сан стефанисти и когато говорихме за тия неща, той разчувстван ми написа на един лист. Дойно, когато умра, да ми изпеете, питат ли ма да е зората. И ние го направихме.